Искаш ли да вдигнеш печалата си с 20% без да пускаш повече реклами? Повечето хора си мислят, трябва ми още трафик, да наливаме пари във Facebook. Грешка! Истината е, че парите вече са в бизнеса ти. Просто изтичат като в продадена кофа. Всеки месец губиш стотици, че дори 1000 евро, защото не си виждаш числата в дълбочина. И не ти трябва нов продукт, не ти трябва и по-хубав сайт. Единственото, което ти трябва е система. Точно затова правя безплатен мастер-клас, в който ще ти покажа как да отключиш скритите си 20% от бизнеса. Само като оправиш това, което вече имаш. Без повече работа, без хаос, без гадаене. Представи си, правиш същото, че даже и по-малко, но печелиш повече. Ако това е за теб, запази си мястото сега. Кликни на линка около това видео и влез преди местата да свършат.